Птиците ще бъдат пуснати в землищата на общо 11 населени места, разположени в полски райони. Разселването се прави с цел увеличаване популацията на яребица в ловните полета на Кюстендилско, разясниха от местното ловно-рибарско дружество. Младите пернати ще бъдат пуснати в районите, обитавани от вече разселенията. Така те ще се чифтосат и ще допринесат за ново поколение. Предупредили сме председателите на дружинки, самата яребица да бъде пуснана на подходящи места и където има и от местната яребица, когато се почват да се чифтосват, да може да се чифтоса некоя от тия с местните и тогава се получава опресняване на кръвта. И по този начин се увеличава и популацията. Разселването на пернатия дивеч се извършва съгласно предварително изготвен в началото на годината план, каза за телевизия Запад секретарят на сдружението Венко Калинчев. Той посочи, че благодарение на разселванията отстрела на яребица в Кюстендилско бележи ръст през последните години. Яребицата тук последните няколко години непрекъснато разселваме и виждаме по нашите ловностопански полета има яребица, което нашите хора може би ще почнат и да ловуват на този вид. Допреди 3-4 години ние не можеше да мислиме въобще за ловуване на яребица. Сред новите дейности на ловно-рибарското дружество в Кюстендил ще бъде отглеждане и размножаването на диви зайци, съобщи още Венко Калинчев. Той добави, че вече са закупени специализирани кафези с цел увеличаване на популацията в ловните полета. Ще закупим зайци. Това е един кафез, който този кафез струва заедно с това и това 500 лева. Закупили сме го това като и мостра и да продължиме. Сега ще видим къде ще е подходящо место. Значи Националното сдружение е намалило заека от 250 лева на 100 лева. Така или иначе направили сме заявка и ще почнем да отглеждаме и да разселваме и той е вид. Разчетите на дружеството предвиждат закупуването на 20 заека. До края на годината пък предстои да бъде направено още едно разселване на пернати в ловните райони на Кюстендилско. То ще бъде отново на яребици, които ще бъдат пуснати в определените от дружеството райони в края на месец септември.